Добре. Следните участъци. Първо, Мия Димитрова на магистрала Хемус. Мия. Здравейте, от няколко часа тук на магистрала Хемус. Движението е изключително натоварено. Колоната от автомобили преди тунела Втиня около 2 км. Подобно е положението и преди тунела Ечемишка, защото и при двата тунела ремонтите продължават, както и стесненията на пътя. Натоварено движението днес и на магистралите Тракия, Марица. Днес ли намери да обясниш? Изпитват ми се час. Ако тогава те няма, си взимам детето и си тръгвам. И по-добре, изобщо не се прибирам. Какво правим ли? Чефа майката. Ти нормален ли си? Какво правиш ти, бе? Какво правиш, бе? Ще ти покажа къде е мама. Спокойно, спокойно. Чакай. Станала е голяма грешка. Чакай. Ще оправим задни недоразумения. Чакай малко. Излез. Ще се обадя на чегетата. Те чувам. Човек, още имаш шанс да правиш. Излез. Излез от колата. Няма обхват, излез. Ей, тъпанар такъв! Остави гумата! Остави гумата, не пипай! Ще съжаляваш, ей! Не го прави! Отаре, бе!
страсти. Имаш ли крик? Ставай. Айде, ставай, бе. Трябва ми крик. Имаш ли крик? Ще ми трябва и помощ. Аз не си спомням кога съм те ударил, но... ще ми трябва помощ. Ти как се казваш? Това няма значение. Просто дай крик, че мама умре.